Мисията на Инициатива за социално израстване е да подпомага уязвимите групи от населението да могат да преодоляват бариерите на бедността, да развиват умения за социално предприемачество и така да защитава или да осъществява превенция от евентуално ставане на жертва на трафик, крайна бедност или други феномени, които бедните хора много по-често биха могли да станат жертва на. Моделите, които използва Инициатива за социално израстване, за да осъществява подкрепата си на уязвимите групи, са доста добре изпитани модели. Те са от световен мащаб. Използваме една специална програма SACSHAM, която програма цели чрез технологиите, образованието и предприемачеството да подпомага уязвимите групи да стават независими и да могат да се развиват, т.е. да просперират като общности. В България първата идея, която заработи и се реализира, е използването на билките като продукт, който да може да се произвеждат от него билкови куклички и други продукти, торбички, и след това да се търси реализацията на микро и макро пазарите. Целта ни е да развиеме чрез технологии, образование, предприемачески умения в тези целеви групи, като те след това самостоятелно да могат да обучават други представители на тяхната общност. Да създадеме двигателят, който да заработи в общността си, така че представителите, с които ние искаме да работиме, да не се чувстват зависими от нас, да им дадеме старта и началото, след което те сами да могат да реализират техния потенциал и да могат да се грижат за собствените си доходи.